Искаш да станеш маникюрист? Не записвай курса преди да чуеш това. Ще ти издам няколко тайни, които много малко хора казват на глас. Първо, след завършване на курса трябва да получиш удостоверение, не сертификат. Удостоверението е документ, който ти дава правото да работиш легално. И ето това е разликата между хоби и професия. Второ, избери преподавател, на когото ти самата се възхищаваш. Ще прекарваш много време с този човек и трябва да усещаш спокойствие и доверие в него. И трето, без силна теория няма силна практика. Нещо, което няма да спра да повтарям. Работата върху истински модели, върху живи ръце, истински ситуации, ето там се изгражда увереността. В Master Beauty Hub държим курсетите ни да излизат подготвени, а не просто с документ. Да имат увереността, че могат да се справят и да започнат. Ако темата ти е интересна, може да посетиш сайта на masterbeautyhub.bg и да видиш подробна информация относно курсовете, които се предлагат в нашите академии.